И здравейте, хора! Това пак съм аз! Понеже реших да играя в Subway Guys, защото нямам идея на какво друго да игра, но днес ще има още един клип на Subway Guys, така че не го изпускайте! Още късметли без Мистер Бист. Ще има едно видео, не знам колко часа, колкото успея. Добре. Така. Надявам се видеото това ви е харесало, да оставете един лайк бутон и се абонирайте от мен. Бай-бай!